За Божие трудостояние, за Божие трудопетия, като сега се ручава им за другите спасените, на Господа се помоля, Господи помилуй. Комата е на моето место, ако искаш ките да стоя така там на страни, така, дайте ръцете на тези много жълсти. Извърши. Аз съм те отгоре, като късам да гледаш. Да се подгоре, така е към къс, може да отгоре, така, още не се отгоре, така, изправи се на ръцете, изправи. Не, прави, да не се накъс. Слагай се на ръцете. На Господа се помолим. Те ще си ги наместят. Господи помилуй, Боже вечни, който е царство, Отца и Сина и Свети Дух, сега всякога и във вечните векове. Амин. Господи помилуй, защото на Тебе подобава всяка слава, защото от Тебе си чак мъж и жена, съюзи в съгласие, венчаги върха на плът, най-плътното здраве, други чеда, защото от Твоята и Твоя царство и сила и слава, но от Твоя Син и Светилюдския регионията Вия Петра, но от Сина и Светия Дух, Амен, венчава се Божия Царствоян с Божията Вия Петия в името на Отца и Сина и Светия Дух. Амен. Венчава се Божията. Амен. Виждаш, виж къв си крутък, всяка венчаваме мама и тати. Виждаш? Така. На славою и честию венчая, Господи Боже, наша слава и чест венчая. И ти каза, какво ли ме с мен, живота не душу честни, майка му рече, да служи Твоето си на небесата, да си Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето тъй да си и славата на Отец и Син и Дух сега винаги и във вечните векове. Амен. Ето се благослови и прослави Твоето име на Отец и Син и Дух сега винаги и във вечните векове. Амен. Чаша Божията ни е петя в името на Отца. Амин. И Сина. Амин. И Светия Дух. Амен. Така, пък като хатите ще ви разходиме малко, имаме разходки. Ето и по... Точно да не знам, те го пишете. Ой, дева име во тебе и роде син Емануел, Бог и человек, имя Его е Божие чающее, дева облажаваме. Боже, Боже наш, който си отишъл в Кана Галилейска и си благословил там брак свършен, живоначална Троица, едно божество и царство, да ви благослови, да ви даде и спасение, всем благое поспешение. Подаш, Господи, новобрачно на Божие устояние Петя, великому века, новая
вашите деца, дадахте знак, че не искате да живеете по начинът, който днес се приказва модерни свободи. Модерни и немодерни, или искаме да ги имаме, или искаме да сме едно, или не искаме. Няма средно. Този, който около вас в службата, в работата, било в роднински връзки и каже нещо противно, едва ли ще се съгласите, ще сте направили вече тези крачки. И не че аз извършвам ритуала, но това, което ми учи църквата и хилядолетно е спазвано от поколенията преди нас, това е истина. С което ви поздравявам. Да бъдете живи и здрави. Най-вече. Бог да ви дава сили да ги отглеждате. След като положите тези усилия, да ви здрави. Бъдете живи и здрави, че да, Бог да ви благославя във всяко начинание във вашия живот. Естествено, ние като човешки същества имаме моменти и трудности, било помежду ни, било в службата ни, в работата, било в отношенията ни с близките. Бог по начин се отговаря, Той ни дава мъдрост, Той ни дава сили, Той ни дава начин как да преодоляваме тези неща. Последните кръстности не мога да съчетая аз това, което е вашата родина. Вие сте страна, която трябва Айде, родители, брати и сестри могат да минат спокойно да сигурнат Евангелието от кръста и да дойдат да честват на младоженство, на помоление. Застават така, ако говорите до тях, от двете страни. Кашката ти, дали твоем вкус? Aí, Gortinho! Gortinho!